И здравейте, наши касаме на 13, тук с мен е Крипърбос. Естествено, баб. И сега се опитваме да влезем в неговия сървър. Ето влезем в неговия сървър, то спочиваме малко в неговия сървър, после ти в моя. Естествено, човек много сигурен. Да, ти снимаш ли? Да, бе. Всъщност не. Ти къде си, човек? Зареждаме още. Ти си с небето! Мене им зарежда? Ага. Небето. Ага, зареди ми. Чата направо да чупиш, бе, брат. Ти знаеш как? Може би знам. Я пробвай сега. Не. Зеленото ли означава, че чупиш, бе? Зеленото... Зеленото ли е включването? Какво викаш? Зеленото ли е включването? Да. Окей. Пробвай сега. Не. Окей. Вижте, че сега ще го обясня. Нали ставам сините мечове? Да. Тъй, гейм settings, това е второто. Гейм. Добре, готово. Тъй. И даваш надолу Те. и гледаш, че пише едно... Чакай. F-O-R-B-I-D P-D-A-T и на G Blocks AL. Виждаш ли го? Да. Натискаш го и махаш това. Кое? Чакай, чакай сега. Не, човек. Оф, не можем да се оправим. Чай малко, бе. Никога не казвай никога, бе. Ой! Опа, извиняй. О, че ще пие пите, извиняй. Те, готово. Я правя сега. Чакай да се бия в един кактус тук. Не. Абе, човек. Какво направя, брат? Самоубийство. Аха, Можеш? мога. Браво! Ай, убив те. Виж. Аз имам дърво. Два стака дърво, той и той. Имам дърт, имам кабелсон, имам и един стак торча. Направи ми нещо. Дай ми нещо. Окей. Искаш да ти дам нещо? Кой искаш да ти направя? Меч ми трябва. Меч! Окей. И кирка. Меч и кирка. Теле. Да, ако може каменна. Ако може камена. Как няма може за тебе, бе? За тебе винаги камена ще направим. Те, праска ми крафтинг тейбъл. Опс. Не се го чуля. Праскаме това. Аз се бия с бразичок. Между другото. Пък си с... Окей, ела ми кабелсон. Чакай сега. Дай ми ги нещата. Чакай да си обърна. От купта се. Окей, на. Дай малко манджа, човек. Дай малко манджа. Няма манджа. Окей, чак. Тей. Друго? Меч. Аз се бия с брадва. Добре, може да убия прасето. Може да убия прасето. Ще убива ли, който е справ? Ой, баш, той не дай нищо. Чикам гугър! Дини, какво стои? Аз имам, виж колко дърва. Имам от това, виж, пенс. Виж, имам това от 52 и от стак. Това стак, това 52. Окей, дай ми нещо. Дай ми храна, че нямам. Аз съм спрял монстърите, брат. Не си. Спри ги. Не си ги спрял. Как не съм ги спрял, бе? Ами, човек в момента съм на 3 бустата, на 4. Не, как да ги спра? Натискаш на настройките, не на синьото, на самата игра. Да, бе, сетих се, бе. Знаеш какво, човек, искаш да направим един хак, да имаме и двамата такова. И двамата имаме легло. Да? Сега ще направим това. Не имаш дърво? Кога? Аз съм забрал да пусна клипа, фак! Окей, сега. Нали имаш дърво? Да.
Направи един чест. Чакай, пускам към. Айде да направим един влог. Хора, аз съм Крипърбос и тук край мене Даниел 5313. Виж, че какъв хубав скин има. Слушай музика. Ела сега тук. Не казвай. мога. Ага. Виж сега, виж в честа. Значи на 3 натискаш на леглото. 1, 2, 3. Имаш ли легло? Да. Имаш ли? Да. Я? О, браво. Имаш ли? Да. Я, покажи. Ето, чакай сега. Ето. Браво, Ама, хората ще видят хака. Опс. Нищо сега, гледай работа. Те го знаят, моите абонати го знаят. Добре, ама моите не. Лоша работа. Нищо сега, И аз би това кажем те да вървим някъде. Окей, ама аз мислех да си направим къща в пустинята. Те не близо до къщата, близо до гората. Добре, аре. Ама трябва да намерим подходящо място. Лъж кажеш да е тук, бе. Сама си имам езерци за водичка. Идвам. Чакайте. Видя ли ме къде? Да, ето. За тебе съм. Да намерим... Искаш да намерим пустинно село, бе? Хубаво, обаче... Лесно, аз знам къде да намеря. Като имаш едно малко фонтанче тук. Да, знам. Знам, аз един трак съм намирал. Потърсим. Аз търся. Ще ми трябва както си за по-нататък, да знаеш. Вземай де. Аз ще търся Къде сел. сме дяна, бе, брат? Аз търся сел. Да, брат, само караш да пускам това. Скачи ли първи епизод от нашото оцеляване в YouTube? Опс, забравих. О! Чакай, ма ида, бе, брат. Малко ми лаги. Намерих лава. Не. Качвам бера. Ето ма. Hello, my friend. Виж лава. Ако можем тук да се направим къща, ще имаме кош. Лош човек, нещо намерих. Компах. Ела. Копай този Самсон. Що? Защото под него би трябвало да има нещо. Щом твоята теория. Ма под него да копам ли? Ако искаш копай под него, аз копам настрани него. Можем тук да направим къща. Хубаво, давай. Къщата от Самсон, го скаш. Окей, аре. Винаги съм искал да се направя. Окей, чай, разширяваме. Сега. Чай да... Ко? Няма па една врата. Нямам дърво. Имам, бе. Виж как кожа пак аз. Мале. Чай първо да разширят си. Няма ради. Как ме дойде с идея да направим дупката от Самсон? Да, с хубаво, че аз харах да копаем. Аз копая в момента. И аз копая. Стига! Ма малко да разширим тавана, човек, ако скаш. Хубаво, давай. Чакай. Един блок. Един блок. Мислех, че отгоре има стан, ще ни падна главите, ама. И колкото ми падна съм лопата. Аз нямам. Има то дървена лопата. Мисля, може би. Май че имам. Аз ще правя нещо. Човек, аз съм торчове, един стак торчове имам. Отде ги имаш? Аз малко бях такосто, преди да почнем. Разшири ли тавана си нагоре? Да. А тук не си? В момента го правя. Мене ми лаги, брат. Два торча колко се тяват. God damn it. Hello. Готино, а? Ай, слагаме леглото. Чакай се. Направи първа врата. Опс, добре. Ама
Ама ще може ли както тебе да е в земята, да не взема място? Хубаво, обаче печа. Това. Често ще Ко? бъде отгоре. Вой, знаеш каква идея ми дойде от човек? Не, служи вратата отвънка, тъй не е хубаво. Чакай, знаеш каква идея ми дойде? Това. Гледай. Гледам. Има ли нещо често? Няма нищо често. Чакай, дай. Какво? Обе, Чеса. Гледай. Каква идея ми дойде? Не ми дошла идея, ама да го правя доста удобно. Да направим те. Да, още един чеса, брат. Че. аз нямам дърво. Ще дам, аз направих. Вземе тя два честа. Дай ми ги. Къде са? Вземе тя два честа и правим те, гледай сега. Прав. О, не, чакай. Бърках. Обърках. Кирката ми е на умиране, брат. Моята не. Ще направим те. И че съм бъгнал. Какво ще кажеш? Чакай. Само ми дай още малко сандстоун. Аз имам само 57. Аз имам. Окей. Брат. Знаеш какво? Ема малко. Виж моята идея, човек. Тяла да видиш моята идея. Окей. Ще е яко. Обаче не мога да отворим често. Да. Готово ли? Шкафче. Знаеш какво, човек? Я се пази. Готово ли? Да, я се пази. Аз винаги те си правя къщата. Знаеш какво, човек? Това е идея. Казвай ли? What? Аз не мога да ударя, защото съм спрял пипит. What? Кове? Че да се ти малко отвънка, ако ще кажеш. Това да мънка има лава. Лава имам идея, човек. Лава, ама тук няма хубава светлина. Брат, кой ти? Чакай. Имам идея. Чай да не умрат с тия айтами. Източвете. Сандстоуна ще ни трябва по-нататък. Ела малко ми дай сандстоун. В честа е. Чули? Слагаме дървото. Добре. Взема това сандстоун, теля и това. Имаме храна, не забелязала. Имам. Ко готино шкафче, човек. Но ме скифчук направих. Да. Само, че не ма... Брат, оправи това веднага. Кое? Това тук. Кое е то? Това. Кое е? Той тук прозорче. Той не е от сандстоун. Когато прозорчето не е от сандстоун. Ти да е въздуха. Беше от пясък. Ти това искаш ли да е прозорче? Виж какво, човек, имам идея. Малко нагоре. Биби. Чакай. Върна нагоре. Те. Мамли! Чупих си костите. Това за скачане, бе? Не. Крипър бос! Човек. Ко? Иска горе ще направим нещо като къщичка. Искаш ли? С какво? Като къщичка горе. Не сега. Не, аз просто да разчистим. Аз нямам лопата вече. Чупи се лопатата. I can touch the sky. What the fuck? Това ще трябва да го правиш. Беше с пясък. Имам прозорче. И от другата страна може да имаме. Обаче е тук. Брат, тук не сме тъжни. Тук е 3, пък тук е 2. Ай, лягай, брат. Трябва да го оправим. Ай, лягай. Лягам. И ки готини крака имаше и. Hello. Ще го разширя той с едно
нагоре, аз едно напред. Дай го. Не бе! Дай. Може. Чисто. Аз взема малко... Не те ще направя. Има То го разширяваш. все едно да е симетрично. Я съм мърни малко. Имам идея, човек. Какво? Имам идея. Казвай, какво е? Сега ще взема леглото. Леглото. Имам идея, човек. Да спиме и така. А? Да спиме и така и тъй. Въгълчето. Прозорче. Казах прозорче. Имаме готина гледка. Трябва да направим... Всъщност, можем. Имам идея, брат. Махте да взема да работя. Упс. Има един проблем, брат. Шкафа малко са е такова. Малко стоил въздуха, сега ще го оправя. Не, чакай, аз ще го правя, пайса. Имам идея, брат. Имам Ама идея. са слаб. Са слаб. Не съм слаб, имам друга идея. Какво? Пайса. Като малко телевизор чисто и това. Ей, те, брат. Ама не ми харесва това отзад, честно. Кой отзаде? Е това! Правим писанство, изобщо не ми харесва. И ми правим така. А? Правим така. Как? Пенис. Айде. God damn it. И аз си измисли леглото. А? Нека леглото да бъде така. Брат! Що ми чупи леглото, бе? То половин легло остана, брат! Нищо да е много. Служи го обратно там. Така. Само трябва да изпека малко някой да знае откъде мога да взема дърво, брат. Готина къщурка стана, като за първа къща, после може да преместим. Да. Знаеш ли ко? Кощо. Напей чаркол. Аз да направя, направи нещо си. Аз да направя, не те ли е срам? Брат, защо често стои отворена, бе? Не знам. Тя го затвори веднага. Абе, чест. Кола. Ча се Айде, фърля. лиш. А? Ча се фърля лавата. Що, бе? Поеш. Искаш на двамата се върне наведнъж? Не, идват. Не. Айде, аз се фърля лавата. 1, 2. Идваш, бе? Давай де. Ама и тела. Ама аз имам инструменти в мене. Ама, остей ги, де? Къде? Честа! Хората малко се посмеят. Аз забрах пак да си сменя скина хора, не знам. Офай, давай просто. Те хората ме гледат. Тан, тарадан, тарадан, тан. 3, 2, 1. Ай, добри! Чао, хора! Брат, Кога? къде съм аз? Еми, тръгни към пустинята, брат. Какво стана, бе? Не знам. Овче бих. Сега кара да пускам имидж индикатора. Аз викам туре за епизода, какво ще кажеш? А? Викам туре за епизода. Аз ще го направя още малко. Аз ще го направя 20 минути, ще спирам. Аз ще го направя 35. После да снимам на нещо. А?
После да снимем нещо друго. Окей. Знаеш аз какво имам и лесно мога да намеря? Не знам. Брат, си до къщата ли ще между другото? Да. Заек. Пустинен заек. В мен съм в нея. И кефам малко дърво. Как ще ча да спукна музъка? Hello, my friend. Коста. Коста. Брат! Натка. Ева малко човек, имам идея за какво ще правим горе. Добре, да го видим. Turbo Dismount. После като ще съм вече, трябва да вземем всичките неща. Окей, ей това. Брат, който и? Ферма. Брат, тук ще бъде някакво нещо като втори етаж. Не, ай стига, искам да бъде ферма тук. Добре. На какво? На кактуси. Няма ли? На кактуси! Да ти базикаш ли, мама? Яна, ще направиш ли още малко огради? В момента съм много заед. Събирам ти кактуси. Ама аз имам кактуси. Чакай, че ли епизода? А? Викам епизода, Епизода ми на колко стана, това ще кажа. 16:44. Засаждам кактуси. Кажи ми къде ги засадам. Може да спри монстърите. Ко? При монстърите. Брат, що умираш? Не умирам. Фак. Не да ме се продължиш човек, не дей просто, само не дей. Окей, не дей. Пейса. Малко грозно стана... чакай, това има нещо за... За да сажа така, както си. Пейса ще ги засея. Внимавай. Пейса де. Плюс, ауч. Аз ще ги засея, става ли? Тя е нещо. Служи още един тук. Да стане като мини хикс. Брат, да се прилича на нещо, след като сложиш друг кактус. Да, на хуй. Брат, резервуара ми догоре. На твоя. На кое? Брат, Да, то не мога да слагам. Не мога. можеш бе. Брат, сега умира, бе. Пейса, бе. Ауч, бе. Пейса. Ауч. Биват! Чупих си краката. Има само едно правило. Мината да не е в къщата. Да е или да не е? Да не е. Окей, ти решаваш. Не, аз просто не съм свикнал в къщата ми да ми е мината. Окей. А като казах мина, ще копая, което ще рече, че ми трябват торчовете. Вземай ги. И ако намериш аран, делим, нали знаеш? Какво ако намеря? Ако намерим айрон, делим. Окей, ако намеря диаманти. Диаманти? Как делим? Знам. Всичко делим. Да, бе, като знам. Споко. Да, съм скрънза. Ти не си обаче си цъкнал като калян да си скрънза. Моля! Чу си ли го хората сказа, бе? Чу си ли този како каза? Господин Даниел 5313 са прави? Рата ми вика, аз съм скрънза. Казах да не станеш като калян да си скрънза. Аз никога не съм. Ако искаш ми помагай, направил съм 4 кирки. Чакай само да взема оградите отгоре, ще преместим фермата.
Не, знаеш ко? Не. Правило номер 1. Ще е в къщата, минута. Обичам сладки айранчета, да си правя сладки брони. Хора, той е мазен чогар. Базикал си. Така ли ми се строи, кирката се щупи? Така ли се струва, трябва да спим? Брат, аз съм много надълбоко, сори. Скачай. Тим забил главата, брат. Аз съм толкова надълбоко, че не знам. Айскрим. Ела помогня, брат. Чай да обера това. За тази цел, знаеш ко? Не. Тура. Тура. Твой епизод колко време стана? Към няколко минути. 21 и нещо. Моя 26 вече. Идвай да помагаш, брат. Идвам. Ла! Правя ти пътечка. Ох, аз по каката. Ай. Идвам не се, брат. Въх! Как ще нападна в лавата? Как ще какво? Как ще да падна в лавата? Ти нямаш айтеми, те че не е проблем. Колко стони имам в нея, знаеш? Сандстоун, ле? Да. Тогава са окей. Айде, брат, иде, брат, може да готвим, бе, брат. Да, съм да правя фермата. Знаеш какво готина мина съм направил? И искам да копаем така, че да не си удреме главите, като се качваме. Аз лягам. Ай. Чакай, има едно правило в света. Какво е то? Внимавай да не палиш в лавата. Да, брат, айде излезе да спиш. Идвам. Брат, стани ми от леглото. Стани ми от леглото. Не се хвана, бе, човек. Легнах първи. Само ако видиш на моя клип какво направи, като се легна да спиш, човек. Айде, варим. Значи кирка, бе. Аз нямам кирка, дай кирка. Значи кирка. Знаеш кой човек? Тук съм, бе. Знаеш кой? О. Айде, довиждане от мен, надявам се какво ви хареса, до следващия път и довиждане. Аз още продължавам да снимам, ще продължавам. Аре, бе, Кажи чао. Чао!